И здравейте, мили мои приятели! Днес ще играем Who is your daddy? И първо ще почна да играем сами, после ако можем ще играем с бащата. И да, нека да играем вече. Трябва малко да огледам къщата. Добре, ето ни и нас. Целта, ако не знаете, в тази игра е да се самоубием. Кой има в ти шкафче са? Любопитно ми е, човек. Има ли нещо? Не. О, има таблет. Я да видя каква марка е, че. Искам да го... Мога ли да го хвърля? Омага, че... Аз имах един на времето и такъв. Сега вече го нямам я. Какво хочу? Може да купуваме някакви работи. Хе-хе, май се сещате какво. Ей това купувам. Давай. Добре, купихме ли го сега? Добре сега, човек. Айди. Какво че бе? Не знам какво е. Я да видим колко ти динамита са излезли. Колко работи са. Аз тук виждам колко са, бе. 1 милион са, я да видим. Боже мили. Не искам да ги... Хората даже извънка, защото са да слушали. А какво да се направя с този динамит? Освен да го ще ядат динамитите, те да знаете. Ще ги ям. Папа не. Папа мазва в момента, да знае, че хора папа. Ням. Чакай, наядох се. Чакай малко, взимай. Наядох се. Чакай, имам още едно. Мога да се... Да, хора, наядох се вече. Чакай се. Що са бък? Какво ще стане, ако дойда тук? Айди, ла, гучи. Айди, бе. Ще дойде ли? Айде, бе. Аз как ме гръмна. What the fuck? What? Добре, тук ще бъда. What? Не искам още един път. Че ми изкара ангелите. Боже, хайде. Какво имаме тук? Не дай малко да обиколим къщата. Искам да стана вече. Какво имаме тук? Open up. Какво е това? Какво е, че бе? Какво се прави? Ще го метна, ама де да знам. Какво е? Добре. Айде бе, като Соник. Ням. Кама не мога ли ям? Изядам кама, клата. Аз искам да скача на горния етаж. Електрошок. После като играя с таткото на... Ако оцелея, да не ми извади електрошока да ме... Чакай, то нали целта ми да се самоубия, бе. Чакай, какво ще стане ако танцувам? Искам да видите как е тук буквално. Почва да се заживява като танцувам. Белите дробове. Айде, готов съм. Айде, вече мога да бъда... Какво имаш в ти шкафче?
Сега за всички родители. Не го правете това за бебетата си. Това е само игра. И аз ще го направя. Въпреки, че е игра. Това е игра, но не го правете вие. В момента съм алкохолик, тате. Не ме питай къде ти е после виното. Я чакай, бе, тази водка, като я метна, тя няма да се... Чут? Най-сетне се щупи. Мога ли да ям с такова? Аз ям с такова! Добре, аз ти го смеяли. Ще учи да какво има тук. О, боже! О, билдък. Здрасти, куче. Здрасти, куджо. Ади. О, мага. О, не, да не му казвам какво му стърчи. Да не му казвам топче, зърна... това място му стърчи. Какво има тук? Има някакви шахти. Какво може да има? Дай, куджо, аз ще върна. Уй, аз само леча. Ай, куджо. Чакай, куджо. Ябътници. Браво, куджо. Искам да щупя на тачи лаптопа. Не искам да е геймър, Ей, по-добър геймър от мен няма да станеш, тати. Аз съм най-големият ти геймър, Аз съм най-големият геймър, гледай. Мале, аз махнах се по-добре. Да, отново го щупих. Чакай. Ей, скучи. Омага сърцето ми, не. Кучила, моля да спаси ма, аз искам. Да съм това ми е голямата мечта, между другото. Всеки път, като ходя на училище, я казвам, че ще се метна през прозореца. Знаеш ли какво? Някои не ми вярват. Няма да ми повярвате ли? Сега ще ми повярвате. Сега, ако мога да скоча, ще е много яко. Какво стана, Боже, ви, че ще се метна през прозореца и съм. Гледам, че ще такова. Не го правите вие. О, не, бед кръв имам. Не искам аз още да се забавлявам. Айде, без че искам да умра. Айде да почнем от начало. О, мага. What the fuck, що се бъгна? Бъгнах се. What the fuck? Що се бъгна, бе? Сега да изляза. Искам да съм татко. Искам да е какво да съм татко. Yes, daddy. Искам и аз се самоубия. Айде ще почнем сега татко срещу дете. Кой ще е? Той ще игра на PlayStation, аз ще игра на телефон. Добре, къв си, че да видим къв си, бе. О, мага, аз съм татко. Аз съм таткото, чакай. Къде ми е детето? Че на горния етаж? Ото върви. Здрасти, тати. Ще взема аз. И къде си? Не, аз ще го убия, бе. И сега като взема електрошока. Взимам електрошока тази ното. Не, бе! Какво направих аз, бе? Ето, къде ли че, бе? Какво стана с мен, бе? Ще убия, бе, искам те електроширам. Идвай, бе! Това те оцеля! Yes! Електрошок. Не, електрошока ми свърши мъга. Не, бе, не. Ще взема. Идвай, бе. Ела за Бога. Ела тук. Какво стана? Елно! Не мога да еба.
Ма аз си бъркай. Да не казвам къде. Абе, идвай, бе. Идвай да ти... Знаеш кога ще вземам бухалката? Имаше една бухалка тук, видях, да. И сега ще видиш на тача момиченцето. Ако стана, Ага. Аха. Сега ще видиш на тача момчен. Сега ще видиш баща ти колко е луд. Аха. Ела, бе. Ела. Искам се бъгнеш, да знаеш. И че ще се бъгнеш. Аха, ще се бъгнеш. Ти знаеш, ама аз кой съм, бе? Аха. Знаеш, ама аз кой съм, бе? Искам да стана пияна гайка. Идвай, бе! Къде си, бе? Къде отиде Тос? Тос е ушахчичи, май. Чо, само та срещна. Тос къде отиде? What the fuck? Искам и аз да отида. Baby girl. What? Какво е? Аз учим с кучето, не аз раз. Учим с кучето, само да стата... Трапчинг. Айде, куче. Айде, Но сега да знаеш, ще играя малко Fortnite. Айде да поиграем. Какво ще стане ако... Знаеш, ще го мет... What the fuck, какво става, бе? Къде ти, беби? Къде си, бе? Какъв е възстановителният период след една такава операция? Хора, да се откажа, бе. Е просто една кола гей. Не, няма да смъкнам. Фемили, да. Всъщност какво се прави в вашата операционна? Какви заболявания лекувате? Вижте, от дегенеративния гръбнак. Той играе на телефон и си го инсерна. What the hell? Дисковата патология по целия ни гръбнак, съдовата патология. И са го взели, той го няма. Слагам решетка тук. След това кокошките ги няма. Майка ги брои и вика, мамо, няма там кокошките. Викам, не знам. Отивам горе. Какъв топле стачиум, бе? Ей, стачиум. Добре. Искам... това много стая ли ще бъде? Много стая ли ще сме? Я ще съм беби. Много стая сме. Ще има 18 бебета. Защото ако те са такива, каквито ги описвате, и други хора ще се пропищели. О, чекав си. Здрасти, бачи. Ще има 150 бебета. Човек, какво става? Аз съм един от бащите, много гадно. Как аз съм детето. Знаеш кой ще... хора. Бачи, сега съм мятам да знаете. Мятам се. Аде! Излез! Хора, чакай, аз искам да пробвам. Какво става, бе? Автобяс искам да го покарам. Карам автобяс, човек. Просто неоснователно да ги упреквате. Мали, мен ме убиха, бе. На майко. Те дойдоха вечерта да й дам дикви и след това дена този бухалки го няма. Какво стана? Аз лича. Си надойти си мислях, какво стана? Боже, не мога, човек. Моля, умре. Искаш да се запаля. Не. Аз ще те рети, Чимондо. Какво стана с мен, бе?
си казах, не... Абе, какво стана, бе? Моето семейство, защото Абе, какво стана, бе? Приказиха му на палачинка, бе. Вашето семейство визирате сина ви. Абе, станах на палачинка. Мераци, емоционални, сексуални... Косачка. визирате, нали Да така? покарам, бе, не знаеш как се кара. Дали правилно разбрах вашето послание, че не Моята искате Елка да се косачка. доближава до сина ви? Не. Не искам да се доближава до сина ми Слави. Няма място какво да прави тук. Идвай, бе. Семейство. Идвай, бе. Ела, знаеш какво? Елка, от Абе, кои какво става тук, бе? Че детска градина не е пожар. Знам какво прави. Алър, що толкова бъглавата факт? Сина и поне взема лекарства и не притеснява никой. О, боже, какъв си че? О, че скин ли? Че ми кажеш, че е скин. Какъв си че, бе? Какво е това диско? О, боже мили. Това е прекора на човека, Искам да умра. така му казват. Плано искам да видя Жената, какво са която тук. се е била с нея, Няма да зативаш, спеша да знаеш. защото това бил Искам нейния да мъж. се кача на покрива. Бойница ли сте? Само че си мислеха. Ма къв беше той, бе? Ай, стига, бе. Какво ми става, бе? Как се кача, бе? И как сега да вляза между другото? От тук се вли. Иван на Таня мъжи. Аз колко алкохол по принцип съм пил? Могли да поделите Еви, ножът на Венето? your baby has left. Какво? Какво ти? Нима? Спазите ли си територия? Не. Това са пълни селски глупости. Да не така. Какво стана, е? Вчера ми показва Чакай, следа. искам да вляза. Като кажа Айде. нещо и те веднага Пускаме. майка и На майко. тази постоянно ми говори. Да връща ми, да Какво става, бе? Какво става, бе? това е чиста истина. Припомням се само на покрива, Тези че... хора, те са абсолютно Не. Те са ви под нивото. Чувам, че остана. One here. Дока, само едно дете остана. Човек, толкова много неща станаха, че даже почва играта да ми бъгва, бе. Чакай малко си. Чакай малко, бе. Какво стана, бе? Луда ли си? Кажи, луда си. Искахте да кажете нещо, госпожо Асенова? Луда. Мали. Вземай лекарства, не пресичавай Ами, тялото, бе. какво ми става, бе? Ей, Дървосан. Дали не са добре? Аз си съм мъж. За това ли отидай да ходиш? Какво става? Пред вашата врата от Мереклин. Какво стана, бе? Човек, аз съм с спомням. Не ще уча на другия етаж. Може въобще да етажаше. О, боже мили. Къв си, че... You win! Ние спечелихме. Спечелихме, да! Еми, хора, това беше видеото от мен. Чао!